народ, и пефаке, и чивитам с хлюпчовете към локата, що зато има манбарк. И чакам се на локата, чопвам анракам, тъпувам, отварям си трупореца, ласам вода, тупкам дариото, цънтувам, тъпувам. И вучам, веде по телефон. Давя и... Ямкам. И си казва, чакай, шено, аз чакам, а не, тъпувам анбарката, какво става като? Жуаз, ямкам. И живдам, мат мия, ден лупитат, който ми запва, дай, ночи туда. И да се ръкстия есеком покочит, и дохи, и цикла, вратам на болата и петяйка в танчета. И варям запореца, подмихва, запвам. Бодърнет, бодърнет, хина, готов. Запвам на косиката, фудаменти. Варям фудаменти, легда фудаменти, шечет. Дохи. Отред колата, легда, прави ката, сечате, легда, отдас и дива римен и заква. И ме назете ли, що заква ми заква? Заква мен, заква, що заква го и заквам, удобно го разгледам. Да, ямка. Сетем, че бъде теките. Ой, заква, не, ти ресувува. Какво е каш те рапи? Тя заква ме тут. Ой, заква, беше худеш. Що знаеш худ? Не, шъца е, може ми да кажеш, това е худа. Занемъс липа, ушупте. Ещ худаш. Я знам какво ще още опитам. Сика, тъпи. Обаче ми е сикнало и рук. Заквам. Една минута. Варям тревата и заквам. Сика, ще ти худам чип. Худам, он го пухав. Леаш, ако он го си пухав. Runde entschieden. Ката-ката-ката-ката-ката. Въпшататите! Йой, хапнах мезята и жопна се ръбче. И съм мастала, и съм го тирала. И рибала с тези таре. И по-хопне съм закала. Репедас! Стоп. И аз си забравих, че трябваше. Имаше още неща там вътре, обаче филма беше жесток. Никога не съм мислила, че мога да го преформваме с любимия персонаж Ченгер по този начин, но изразихме си цялата си към нея. Не да ти си просто за сцената. Така ме докосна, че... Да, единственото, което можеш да подобриш, да се обръщаш по-често с лице към публиката, особено към тая страна. Благодаря. Благодаря за удоволствието. Само, че ми се стори, че беше много привързано към думите да ги казваш така, че да се разбира. Нали нямаше да ми липсва. Шен езите се обръщат отзад напред и долу е жепарски, аз за това. Окей, абсолютно разбирам. Аз също го знам. Окей, просто